Добро утро, приятели! Добро утро, здравейте на всички! Казвам се Красимир Галбачев и за мен е изключително удоволствие да сме отново заедно в днешният прекрасен 13 февруари, съботен ден. Днешният прекрасен ден, където искам да споделя една тема с вас за закона за привличането. Естествено, аз съм си извадил отново тук неща, които да споделя, които вярвам, че ще ви бъдат ценни и полезни. Така че аз обичам да си нахвърлям а, някои неща тук в страни, за да мога да бъда максимално полезен. Добро утро на тези от вас, които са станали сега. <сък> Добър ден на другите, които а, са станали по-рано, в зависимост от това кой кога естествено е станал. Окей, виждам, че вече има хора на линия. Ще се радвам да напишете за начало като коментар. От кой град гледате този лайв? Ще ми е интересно да видя хора от кои различни градове. Елена Георгиева, добро утро, здрасти Ели, добро утро, чудесно. Супер, ще очаквам вашата обратна връзка в чата, за да видя хора от какви различни градове са влезнали да гледат и днешният съботен лайв. А, така че ще очаквам вашата обратна връзка. Чудесно, виждам се повече хора стават на линия. Прекрасно. Вярвам, че темата ще ви бъде ценна и полезна. Ам, така че може да се настаните удобно. Окей, Валентина Арсова, Пазарджик. Поздрави на Пазарджик. Супер Пазарджик. Чудесно. Прекрасен град. И имам там партньори, между другото, в Пазарджик. Така че ще бъде един от градовете, които с най-голямо удоволствие ще посетя, когато ам, падне локдауна, така да се каже. Ай, Джан, добро утро, добро утро, поздрави, супер, Пловдив, поздрави на Пловдив, чудесно. Виждате хора от какви, от колко различни градове. Има дори хора от други държави, които влизат да гледат, много естествено гледат и на запис този тип LifeOf, но в крайна сметка това няма значение кой, когато и както може, защото, знаете, пък с другите държави има и часова разлика, чудесно. Супер, ще очаквам а, вашата обратна връзка. Може да коментирате в чата това, което а, искате по темата, това, което ви прави впечатление. Краси, привет, Стара Загора, привет на Стара Загора, здрасти, краси, супер, поздрави на Стара Загора. А, може да си пишете коментари, това, което а, искате естествено по темата, да изкажете вашето мнение, вашата гледна точка. Аз така или иначе винаги съм казвал, че уважавам всяко едно мнение. Всяка една гледна точка, защото тя е правилна за човека и за никой друг. Тя е правилна вашата за вас, моята за мен. И понеже сме различни хора, най-нормалното нещо е всеки един да има различни мнения, различни гледни точки, в което няма абсолютно нищо лошо. Така че ще очаквам да споделяте като коментари и това, което вие мислите по темата. Чудесно! Ивайло Веле, Варна! Поздрави на Варна! Прекрасно! Морската столица! Варна! Чудесно! Добре! Пет тайни за закона на привличането. Естествено, те може би могат да бъдат много повече тези тайни, но аз съм избрал някои неща, съм си нахвърлил, които да споделя именно по тази тема с вас. Пак казвам, човек ако задълбая на дълбоко и вникне много по-дълбоко в нещата, със сигурност могат да бъдат много повече неща. Закона за привличането е наистина един, как да кажа, един не толкова сложен процес, а, но много от нас някак си имат затруднения с това да декларират какво искат. Не знам а, дали сте чували фразата, че живота е най-добрият сервитьор каквото си пожелаеш, това ти поднася. И понеже ние в много случаи голяма част от хората си пожелаваме, мислим негативни неща им, и ми мислим в посока мрънкане, оправдания, как всичко е зле по край нас, ето сега идва някакъв студент циклон, как сега ще паднат температурите и някакви такива неща. И ние привличаме подобен тип неща и в нашия живот. Защото ние излучваме такава енергия, такава вибрация. Чудесно, окей, супер, виждам вече колко хора на линия. Анелия Сенова, привет, краси от лом, поздрави на лом. Така, чудесно, добро утро, Варна, ясно, окей, Варна, поздрави на Варна, прекрасно, прекрасно, супер. Напишете наистина от кои градове гледате, ще ми е интересно да видя хора от кои различни градове са влезнали да гледат Ам... Този тип а, лайфове така че а, това наистина за мен е изключително важно защото когато ние се превръщаме по принцип в различни хора и надграждаме над себе си ние привличаме различни неща няма как със сегашния си начин на мислене да бъдеме да имаме различни неща в живота си но първото едно от най-важните неща за, за закона за привличането за мен е човек да използва а, положителни думи защото думите са енергия думите са сила те са вибрация. Те са нещо, което привлича. Едно е да използвате в а, думите при му в ежедневието си масово негативни неща от това колко е гаден целият живот навсякъде. Друго е да използвате позитивни думи и позитивни послания. Защото наистина аз страшно много вярвам в това, че живота е най-добрия сервитьор И каквото си поръчаш, той това ще ти донесе рано или късно. И като си поръчваш негативизъм, той това ще ти връща в изобилие. Като си. А, Поръчваш, примерно, просперитет, успех, щастие и така нататък, той това ще ти поднася, но ние трябва да го декларираме с именно тези а, използването на как да го кажа, положителни думи, позитивни думи, както искате, нали, може да се да го перефразирате. Чудесно виждам, има хора ето от Ардино, добро от Ардино, прекрасно. Така че обърнете внимание на това какви думи ам, поднасяме в нашото ежедневие. Ам, например, ето ще ви дам друг пример. А, често, примерно, хората искат, примерно, тъй като идва пролет, нали, на прага сме на пролета, както се казва, след това лятото идва един прекрасен сезон, много хора искат да отслабнат. Обаче съм чула хората да казват, аз не мога да отслабна. Каквото и да правя, не мога да отслабна. И този човек не отслабва. <също> Защото такава индикация дава и каквото и да прави, той не отслабва. Защото губи кораж, обезкуражава се, спазва хранителен режим 2 часа, после 2 месеца не спазва и той не отслабва. Примерно ето е една ситуация така, каквато примерно в ежедневието си, ма така и с успеха и с развитието и с нас, така и с всичко. Ние е много важно да се научим да използваме наистина положителни думи, колкото повече ги използваме в ежедневието си, толкова по-добре. Защото вижте, ще ви ам, дам следния пример. Ако двама човека върват по една и съща улица. Представете си, двама човека вървят по една и съща улица от, от двете страни на тротуара в една посока. И един я гледа в земята, гледа разкъртения тротуар, гледа дубките по пътя, гледа, че това няма маркирана пешеходна пътека и си казва, нищо не става тук, баси гадния живот, е баси, нищо не са оправили дупки, простоти, проблеми, не знам си какво, нищо не става в този град, в тази държава. Другия върви по другия тротуар и се оглежда нагоре, гледа природата, дърветата, гледа примерно нещо, което а, го зарежда, да речем примерно. И си казва, е, бат, якта готи на улица, където съм тръгнал по нея, какъв хубав квартал, какъв хубав изглед пред мен, кой е прав според вас в двата случая? И двамата са прави. Въпросът е това, което виждат. Така че и двамата са прави. Това е изключително важно. Ние да бъдем по принцип настроени позитивни, положителни. Да, не става да седим вкъщи само и да бъдем позитивни и да чакаме нещо да случи, но оттам тръгва енергията, която ние излъчваме. Защото ако искаме да. Примерно ето, пак ще ви дам пример с мрежовия маркетинг. Ако искаме да привличаме различни хора в нашия живот и да, да имам хора, които да са, как да кажа, а, дейни, които да са активни, то ние първо трябва да се превърнем в такъв човек, защото колкото и гадно да звучи, а, но това е самата реалност, екипа е отражение на нас самите. И ако нещо в екипа не ти харесва, погледни в себе си, защото ти си ги привлякал тези хора. И пак ще ви дам пример с мен. Аз преди време привличах само мрънкащи хора защото <също>, аз бях мрънкаш, какви да привличам вибрирах на една чистота с тези хора и нормално да привличаш такива хора по принцип в живота си, нормално да привличаш такива обстоятелства в живота си така че това е изключително важно второто е а, отпуснете се не, не бъдете нетърпеливи, имайте търпението имайте, а, бъдете как да кажа не, не искайте нещо да се случи от днеска за днеска често, как да, често се фокусираме върху нещо, правиме от мухата слон, отпуснете се спокойно върху някакви ситуации, върху някакви неща, които са ни излезнали на пътя. Не, не настоявайте, както се казва, твърде много. Окей, имаш ситуация по пътя, спокойно, няма да свърши света. Тя, тази ситуация, която е дошла в момента на твой път, тя ти е дошла за да те научи на нещо. Да преминеш през нея, да освоиш урока, и в крайна сметка да научиш нещо от нея. Тя не е дошла поради, ей така, защото, както има една приказка от е, уроците на живота, никой не може да избяга. От е, часа там не може да избягаш и ако ти не усвоиш уроците, които всяка една ситуация ти поставя на пътя пред теб, те ще идват отново и отново. Под формата на различни други ситуации, докато усвоиш тези уроци. Така че това е много важно. Отпуснете се, не се паникьосвайте, когато има някаква ситуация о, о, и, и си мислим, че ние имаме най-грандиозния проблем на света и нито, друг, нито един друг човек няма такъв проблем и такава ситуация. А, така че, наистина не трябва да изпадаме в някакви такива отчаиващи състояния, а, а просто да преосмислиме след като дадена ситуация, в която ние сме обрисували като негативна, е дошла на нашия път. то... Ние преминавайки през нея, какво може да научим от нея, защото може да си мислите, че в момента това, което ви се случва е негативно. Обаче искам да ви дам един пример с един приятел. Той преди си ходеше на работа от 9 до 5, взимаше си според него що горе добра заплата, което е супер, няма лошо, но в момента, в който го съкратиха, той мислеше, че това е най-ужасният ден в живота му. Леле, ле, ужас, аз имам сметки, разходи, ипотека, кредити, жена, две деца, не знам си какво, мале, как така, как това, как ума. Опря ножа до кокала, стартира собствен бизнес и в момента е много по-добре от тогава, когато беше наймен работник. Искам да ви питам, ситуацията в която са го уволнили сега, най-ложата ли му е в живота или му е най-добрата, защото ако не го бяха уволнили, той никога нямаше да направи собствен бизнес и никога нямаше да има това изобилие, което има в момента. Хайде сега ми обяснете тази ситуация. Лоша ли е или е добра? От тогавашната му гледна точка е най-ужасният ден в живота му. Защото са го уволнили и остава без заплата. Обаче ножа го до кокала, той взима решение, кредити, неща, направи собствен бизнес, разрасна го, направи си вери от няколко магазини в няколко града, не си хора, които да управляват тези магазини. И в момента той физически не ходи в магазините да работи от 9 до 5 Става когато иска, ляга когато иска, ходи с жена си където иска Айде, обяснете ми в момента тази ситуация каква е била Защото това имам предвид, че когато дойде някаква ситуация Не, не изпадайте в някаква истерия, че това е най-ужасната ситуация в нашия живот И край, повече не може, няма на къде Няма какво да направим, изпадаме в отчаяние няма смисъл от това нещо. Ситуа... Казвам го, понеже аз много пъти съм бил в този филм. В момента съм още. Естествено, работата със себе си е процес. Но това е, ам, за мен поне, всяка, всяка една ситуация, която ни идва на пътя, тя е да ни научи, да освоим ние нашите уроци и да надградиме на себе, над себе си. Защото само тогава има ам, процес на израстване, ако мога така да го кажа. Окей, okay, виждам, че се включиха още хора в чата, чудесно, невероятни, така, хитрино, зюле, поздрави на хитрино! Чудесно, ето имаме хора от хитрино. Веси, добро утро от Кърджали, поздрави на Кърджали! Другата седмица отиваме там да градя империята в Кърджали. Окей, okay, супер, поздрави на Кърджали, моят роден град, прекрасен град, с най-голям кеф си съпривирам всеки път. Радвам се, че в момента имам щастието почти всеки месец да си ходя без да се съобразявам с автобусни транспорти и всякакви такива неща. Просто паля, заминавам и си оставам колкото време искам и си развивам бизнеса откъдето искам. Кеф ми е от там по лаптопа, кеф ми от София. Така че а, наистина любимият ми град, в крайна сметка родния ми град, така че аз най-голям кеф винаги си ходя в Кърджали. Поздрави на Кърджали специално. Трето, мечтайте! Защото мечтите са тези, които ни палят. Меч... Има някои хора, много ми е интересно, когато някой сподели за някаква мечта с неговото обкръжение и те му казват, ай, стига си летял на високо. Започни да ходиш по земята. Далее обаче ще ви кажа, че ам... хората, които смятат, които обикновено смятат, че могат да променят света, обикновено са тези, които го правят. И хората, които са мечтали за най-невъзможните неща, са тези, които са ги постигали. Защото това, че за някой е невъзможно, не означава, че за друг в главата му не е реално да се случи. Мога да ви дам много примери. Гледайте филма как е сътворен Лас Вегас. Гледайте филма как е сътворен Дубай. На една пустиня, на една гола пустиня решават, че там ще бъде рая на земята. И също имало отклик и негативизъм от местните там, населението, как така, тук сега, какви са тия глупости, какво това, какво това, Има филми на тази тема, гледайте ги. А, такъв е филм и за Макдоналдс, примерно, как е тръгнала като верига. А, но мечтайте наистина за големи неща, защото мечтите са тези, които дават енергия в а, живота ни по принцип. Да ви питам колкото и гадно да звучи, но аз обичам по принцип да чета книги и неща, които образно казано да ме карат аз да си ритам сам задника. И може да го заболи някой сега това, което ще кажа, обаче реално е така, защото след 2-3 години ще дойдете и ще ми благодарите постигнали вашия успех от това, че сега ви е заболяло. Но това са реалностите. Ако ти нямаш мечта и нещо, което да те кара да вървиш напред, ако ти работиш само за да си плащаш храната, сметките, да имаш покрив над главата, да оцеляваш, ми извиняйте, и едно бездомно куче и то оцелява. С какво ние хората тогава сме по-различни от едно бездомно куче, ако не гониме целите и мечтите си? Родихме се, оцелявахме 45 години, взехме една пенсия и си отидахме от този свят. Прекрасен живот. Ако напишем книгата на живота на 90% от хората, ще е 3 страници и половина. Родих се, работих в един завод 50 години, пенсионирах се и. И какво? Какво? Така че аз мисля, че ние сме на този свят всеки един да сътвори и да постигне това, което иска. И дали за някой това е невъзможно, проблема си е него. Въпросът е за вас дали е възможно, защото това е вашата цел, вашата мечта и това е вашия живот. Това не е живота на кумшията. Това не е живота на колегата ви или на шефа ви. Това е вашия живот. Как вие ще го сътворите? То зависи от вас. Иначе изтеглихме от баницата с късмети. Успех през 2021. Чудесно! Как да дойде този успех? нова кола, нов апартамент. Да, не, ама как да ги сътвориме? Как да дойдат? За штракване на пръсти. Не, трябва да работиме за тях. Е, ма сега трябва да се работи. Еми, да, трябва да се работи. Как да постигнем тези наши цели? Искаме къща в Испания. Ето, една от любимите ми мои дестинации, въпреки че никога не съм ходил, много неща съм гледал за там. Ще ви издам тайна. Харесал съм си даже къде да бъда. Коста Дел Сол, в Южна Испания. Отсреща е Африка, круизи колкото искаш. В момента е 20 градуса. Аз обичам да живея на места, където да е лято поне 9 месеца в годината. Не обичам студа. Зиморничев съм по принцип. Не обичам да хора с 40-ката дрехи по мен. И съм си избрал там. Обаче, за да постигна тази цел там след примерно 5 или 10 години, тя няма да падне от небето. Така че, мечтайте без да ам, имате някакви ограничения. Не се славяйте в рамки. Защото да ви питам, ето друг пример ще ви дам. Ако някой беше дошъл и беше казал примерно на вас или на нашите родители преди 50 години, че ще си ходим с телефона в джоба, че ще излъчваме живи предавания, все сме на телевизията, какво ще ха да му кажат тези хора? Тогава какво ще ха да му кажат? Ти си ненормален, какви са тия неща, как така ще има живо предаване, има една телевизия черно-бяла сътворена тогава, как така ще си хори човека с телефона в джоба и ще излъчва живи предавания. Но нещата се случват и всичките тия технологични процеси, които в момента вървят със страшна сила, това което преди години е отнемало десетилетия за дадено нещо, в момента с технологичния напредък отнема седмици, месеци. Много по-бързо стават нещата. А, така че, наистина, както има една приказка, а, не мечтайте за трухи, мечтайте да имате хлебарница. А не просто до там нещо си, което а, е така, помежду другото. А, така че, това е, това е нещо много важно, защото когато осъзнаеме, че имаме неограничен потенциал като хора, ще ви дам друг пример. Знаете ли, че нашият мозък работи с супер минимален капацитет. Има изследване, нещо, което видях по Discovery. Мозъците на най-големите учени в света, хора от рода на Айнштайн, хора, които всички ние знаеме какво са направили, знаете ли, че техните мозъци работят с капацитет от около 7%? 7% Вие представяте ли си? И това са едни от най-големите умове, които някога са се раждали на планетата, които са сътворявали, измисляли най-различни закони, неща и така нататък. Те са работили с максимален капацитет на 7% на, своята, на, своя, на своя мозък. Така че ние наистина имаме неограничен потенциал. Но когато се родим, ние, ето сега примерно да речеме, понеже има хора покрай мен с много деца, децата те нямат ограничения те мечтават за всичко, за света. Те, тя, те не може да ги сложи в рамки. Той не знае какво е това. Той мечтае, мога да стане космонав, да живее на три планети, на, не знам си какво. Той няма ограничения в неговите, в неговите, мечти. Обаче, когато почнем да растем и се почват, в нашия софтуер тук почва да се различни програми. Родители, общество, приятели, новините, интернет, училището, работата слагат. Колко е гаден живота. Как така това не може да се постигне. Как всички хорат на работа и ти трябва да ходиш на работа. Как в твоя град нищо не става, защото града ти е малък. И нон-стоп се слагат някакви програми в нашия софтуер. И много ми е интересно, когато говоря с някой приятел, той ми казва, ма краси, такъв е живота. Не, не е такъв живота. Твоя живот е такъв. Живота не е такъв. Живота е такъв, какво ти си го направиш. Твоя живот е такъв. Живота бил негативен. Защо? Поради каква причина? Хората в България били негативни. И аз питам, колко човека в България познаваш лично ти? С колко общуваш лично? Не от новините, не от фейсбук, не от интернет. Лично ти колко човека познаваш? Оказва се, че общува с 5 човека на ден, които били тотално негативни. Добре питам аз и на база тези 5 човека ти си правиш извадка за 6 милиона. Защото аз познавам други 5 човека, които нямат нищо общо с 5 човека. Хайде сега ми кажи ти какви са хората в България. Така че аз никога не обичам да поставам под общ знаменател всички. Такива били мъжете, такива били жените, такива били хората, такива били не знам си какво, такива били в този град, в ония град. Ей, хора в много градове в България съм ходил, имам чувство това като го чуя, че във всеки един от вашите градове хората са с някаква различна кръв от другата. <сък> Другите хора. Така че, не влизайте в рамки, не влизайте в ограничения, отприщете потенциала си, защото ние имаме наистина огромен потенциал. Аз имам огромни мечти, а, рядко ги споделям по принцип с хората, защото за някои са наистина налудничеви, за мен са абсолютно реални. А, много е важно естествено да имаме пътя и начина по който да ги постигнем и да ги сътворим. Да, ще трябва време, нищо хубаво както стана дума не става от днеска за утре, няма как да штракне, стане със штракване на пръсти. Запомнете, ако нещо става бързо, има сериозен проблем. Бърз... Хубавите неща не стават бързо. Зависимо си с кого ги сравняваме. Бързо става катастрофата. Не става бързо да пътуваш от София до Варна за 20 минути. С колата, примерно. Пътя е по-дълъг. Но, барете наистина а... фокусиран, имайте търпението и просто... Борете се за това, което искате, защото то е важно за вас и за никой друг. И вашият успех ще, ще зарази много хора с успех. Много хора в днешно време не се провалят, те се предават и развяват бялото знаме. Така че, наистина мечтайте без ограничения. Четвърто, премахнете ограниченията си. Аз малко ги преплетах двете точки, защото а, в крайна сметка ние, както казах, раждайки се, вървейки по пътя на нашия живот, ние влизаме в рамки и в ограничения. Има хора, които мислят до върха на носа си. И до там се простира тяхното мислене, примерно. Има друг, той мисли днес какво. Утре, майде он за утре, мислиме днес какво ще, примерно, направим или ще постигнем. Не, нямат визията. В живота си, как да ви кажа, като карате автомобил, в живота си карат на габарити. Не карат дори на къси фарове. А пуснете дългите фарове, вижте напред. Така че махнете, премахнете ограничението. да ви препоръчам една книга. Тя е в библиотеката от среща на Ник, на Ник Вуйчич. Живот без ограничения. Човек, който е роден без крака и ръце. Влезте в YouTube, вижте този човек какви неща прави. За всички ние, които имаме по две ръце и два крака. И книгата му именно на него се казва така Живот без ограничения. Ще всички ограничения, които имаме, си ги слагаме ние. Или там хората покрай нас, обкръжение, новини, социални мрежи, приятели, познати, непознати, колеги и така нататък. Слагаме тук различни софтуерни програми. Затова много пъти, когато говоря с някой човек, има хора на 20, които мислят много по-добре от хора, които са на 60. Защото тези, които са на 60, една немалка част, примерно от тях, Нали, аз пак казвам, не ги познавам всички по топ знаменател, защото хората са различни. Но има хора, на които мисленето им е спряло 52-а година. На други им е спряло 91-а. Трети са си останали в 96-та година. И си живеят още с едно и 96-та година. А не 2021-а. Така че ограниченията са рамки и неща, които спират всеки един от нас. Ето друго ограничение ще ви дам. Примерно в мрежовия маркетинг едно време преди, когато трябваше да се запознаваш с непознати на улицата или в мола, за да покажеш възможностите, които компанията дава на всеки един от нас, трябваше да се запознаваш с непознати на пътя. Обаче, понеже аз имам ограничения, леле, викам си, как ще заговоря непознат? Майко, мила, Дигах пулс 200, изпотявах са целия, как ще влезна в магазина в мола да заговоря жената. Ми да ви питам, едно малко дете, как отива на пясъчника и заговаря друго непознато. То няма тези ограничения. Кво ще си помисли човека? Да не ме измами, да не ме излъжи. Как ще подходя? Дали ще се справя? Едно дете отива на пясъчника, фаща другото за ръката, почва да си играят са първи приятели не си задава въпроса, ама сега как ще го заговоря. Така че всички ние влизаме в едни рамки, едни такива ограничения. Затова е нужно да работим с себе си и да се променяме. Това за мен е едно от най-важните неща. Много може да се говори естествено по тази тема с ограниченията. А в крайна сметка много може да се задълбае навътре. Както ви казах, препоръчах ви книгата Живот без ограничения на Ник Вуйчич. Уникална книга, там разказва той за живота си, за нещата, за доста трудности, които е имал. Така че съветвам ви да я прочетете. И петият елемент е това да се чувстваме добре. Каквото и да правиме да се чувстваме добре. Да, знам, хора сме. Имаме чувства, емоции, нормално е, стане негативна ситуация, па реагираш импулсивно, реагираш емоционално. Топа се завърти, още повече станат негативни неща, защото ти хвърляш още повече негативизъм и дарвава в огъня, както се казва. Но наистина трябва да ам, изпитваме задоволство от това, което правиме. И когато нещо не се, ни не, не се получава и не е окей, просто да погледнем малко по-глобално на нещата. Да видим защо не се получава, да го анализираме, за да се получи по по-добрия начин. А не да почнем да дълбаеме, да дълбаеме, да дълбаеме. Как не се получава то? Може би не е за мен Еми да, аз съм в Малък град сега. Кобях в София. Е, е, кобях в София. Всички си мислят, че тук хората ги чакат с червения килим. Кобях в... или кобях в чужбина. В чужбина е друг филм. Да, питайте хората, които са в чужбина. Дали ги носят на ръце там. Така че, каквото и да правим, трябва да се чувстваме окей. Okay. Знаеме, че ще имаме трудности. Вижте, пътя към успеха не е права само нагоре. Няма как да бъде права само нагоре. И в бизнеса, и в успеха навсякъде е така. Примерно, ето много пъти съм а, говорил с партньори, да речеме, които, развивайки бизнеса, окей, дигаш приемно някое ниво. Никой не иска човека да пада от ниво примерно да речеме, или да има някакви сатресения с бизнеса. Но дори, примерно, ако човек стигне менеджер и падне на младши менеджер, какъв е проблема? Аз проблем не виждам. Защото мисля, че тук човек, примерно, правейки сериозно този бизнес, не е за някакви краткосрочни малки неща, а за голямата визия. Какво от това, че не е станало този месец? Какъв е проблема? Аз не виждам наистина проблем. Може би аз сами имам проблем с това нещо. Но станало, станало. Месеца свършва, гледаш напред, какво... <съква> да, о, заболя колянцата, ожулихме го лекичко. О, боже, боже, боже. Супер. Мажиме там и продължаваме напред. Така че пътя към успеха няма такъв, който да е право на го. Знаете колко пъти четете автобиография? Ето нещо друго, което да ви кажа. Аз обичам да чета много автобиографии. Няма човек на света, който да не е претърпявал някакви разочарования, преди да постигне голямата си цел. Обаче... Ние виждаме крайният резултат. Не виждаме какво стои за това нещо. Но човека винаги е знаел защо го прави. Да, чувства се най-вероятно имал ситуации в които е изпадал депресии и така нататък. Но това как ние се чувстваме определя и нашите действия. Защото вижте, има една много тясна връзка между чувствата, поведението ни и нашите действия. Искам да ви го споделя за финал. Това как ние се чувстваме. Определяйки нашето поведение, Определяйки нашите действия. Какво имам предвид? Примерно, ето, за да, да, да ме разберете най-правилно, Ще ви дам пример с пушенето на цигари, Като от сега казвам, нямам нищо против пушачите. Спокойно, имам е много приятели, които пушат. Това е личен избор, що ми им харесва. Нека го правят, няма проблем. Но, чувстваме са, Че ни е приятно, Когато пушим цигари. Изпитваме чувство на задоволство. Нашето поведение е такова, че на нас не харесва да пушим цигари, и нашите действия са, че ние пушим цигари всеки ден. Защото нашето поведение определя нашите действия. От там и ние как се чувстваме. Ако свържете чувството на пушене на цигари с болка, как ще устареем преждевременно, как кожата е риск, какво си ще стане, как може да не доживеем до старини, как може да а, имаме някакви болести да се случат, как може да не видим внуците си. Когато вие свържете тези чувства с болка, истинска болка в себе си да я усетите, тогава вашето поведение ще свързва действието на пушенето на цигари с болка. И вие ще спрете да пушите цигари. Защото това е навик. Много хора, имал съм, имам приятели, които ми казват, аз а, не мога да спра да пуша цигари, нямам навика. Бре, че как имаш навика да ги започнеш? Как имаш навика да ги започнеш? Пак нямаш навика да ги спреш, примерно. Но е много важно чувствата с какво ги свързвате. Поведението и нашите действия. Ще ви дам друг пример с мрежовия бизнес, тъй като е много нашумяла темата, когато приемо стартира партньор за откази, емоционално приемане, как този приятел ми отказа, как сестра ми не му разбира, защо брат ми не е в екипа. Ей, хора, успокойте се, бе, това е процес. Ще ви дам следния пример. Твоето поведение, как определя твоите действия в мрежовия бизнес? Че ти изпитваш болка от поредния отказ, който ще получиш, и затова не предприемаш действия? Или удовлетворение от това, че ще получиш следващия отказ? Защото някъде там, измежду тези откази, се крият и хората, които искат да развият бизнеса като нас, себеподобни, с които наистина да изградиме истински бизнес взаимоотношения и да вървиме заедно напред, като едно общество. Как вие свързвате? тези чувства, това поведение и това действие. С какво? И това е изключително важно ние как се чувстваме от даденото нещо. Затова ви дарах пример с цигарите, за да може хората, които примерно не са част от мрежовия маркетинг, да ме разберат по най-правилния начин. Ако ние изпитваме кеф от пушенето на цигари, ми то такова е нашето поведение, такива са и нашите действия. Котия, две, три котии на ден, няма никакъв проблем, защото ние изпитваме задоволство от това нещо. В момента в който свържете чувството с болка, ма наистина с душевна болка, да ви заболи, както се казва отвътре, да си го визуализирате и да го представите, всеки един да си го представяте, тогава вашето поведение се променя. Тогава се променят и вашите действия. Така че, това е нещо, което исках да споделя за финал на тема а, чувствата. Това са пете, пет от тайните за закона за привличането. Пак казвам, ако човек задълбая на дълбоко могат да бъдат много повече естествено, има страшно много неща по тази тема. Книги, видеа, филми, лектори, които се изказват, аз просто исках да обобщя за мен и от пет най-важните използване на положителни думи. Барете отпуснати, не барете напрегнати. Отпуснете се, правете нещата с кев. Трето, мечтайте. Четвърто, премахнете ограниченията. И пето е най-важното. Вие как се чувствате от това, което правите. Променете си чувството, ще промените поведението и ще промените и действията си. Тези от вас, които влезнаха по-късно на линия, ще се радвам да напишат от кой град гледате този лайв, който е вече към своя край. Аз съм си с още моето сутрешно кафе, защото в крайна сметка кой когато стане. И имам един приятел, <съща> много ги обичам с жена, но той обикновено ми казва Ти ставаш много късно, краси. Ми не, аз ставам тогава, когато се наспя. За мен няма късно или рано. За мен човек трябва да става тогава, когато се наспи. Не да го буди алармата, не е нещо друго. Когато се наспиш, тогава ставаш. Дали е в 7, 8 или в 11, важно да станеш на спан. Така че за тези от вас, които стават като мен малко по-късно, добро утро. За други, които са станали от ранни утрени, както се казва, добър ден. Ще очаквам вашата обратна връзка като коментари в а, чата. Може да споделите естествено това видео, повече хора да го гледат и те да изкажат своето мнение, защото пак ви казвам, аз никога с никого не споря, всеки е прав за себе си, всеки си има гледна точка, за това сме различни хора, за това имаме различни резултати, за това имаме различен живот, защото няма двама еднакви човека в света, които да изглеждат еднакво, да се обличат еднакво, да имат една и съща жена, един и същи апартамент, една и съща кола, едно и също обзавеждане, една и съща работа, една и съща заплата. Няма такива хора. Едни и същи мисли, едни и същи действия. И понеже всички сме различни, затова е толкова пъстърът, така да се каже, света, така че е нормално е да имаме различни мнения. Да, някои са съгласни с това, което казвам, други не са. И това е най-нормалното нещо, така че няма абсолютно никакъв проблем. Ще очаквам наистина да напишете като коментари а, какво мислите по темата или въобще да изкажете вашето мнение като цяло. Беше ми изключително приятно да сме заедно в днешното сутрешно кафе на 13 февруари събота. Пожелавам ви един прекрасен, успешен и много-много усмихнат уикенд. Успешна нова седмица, хубаво завършване на уикенда първо и успешна нова седмица. И един наистина прекрасен за... завършек на месец февруари, който вече се преполовява, защото скоро идва пролета, времето се отваря, сега някой ще си каже, ама идва студенци циклон. Айде пак гледаме какво студент, не виждаме, че Зимата е към край, идва пролетта, но виждаме кой, че идва студения циклон. Пак фокуса ни е насочен там. Окей, okay, нямаш контрол на това нещо, дали ще дойде или не този циклон. Така че правете си всичко с усмивка, правете го с настроение, радвайте се на живота, както има една приказка, усмихниш се на живота, за да ти се усмихне и той. Плачи, но ще плачеш сам. Благодаря ви, това беше за сега от мен. Всичко добро и до нови срещи. Чао!